Защото ми лепът видях, че пусна три пъти и три различни отбора цялото време. Малко ги стъпните, мамо, един гол и ми се връщи. Ей, от тази, Румене, там ги стъпи. Дръж
браво, Гени. Дай на той! Браво, браво. Само ти казаш, че това много ме дразни. Що ти от бръчки му викам, бърли ми ги по-нагоре, защото се случи. Айде! Дай! Шут бе! А така, браво! Дайте му бръчкащи, защото съм гифтик. Значи то човек вина тисери, раз един, раз един. Аз викам, че му направим фенклуб на него. Едно, едно след друго ги разбира. Браво! Браво, Стели! Давай! Здравко! Давай, котка! Остави, остави, остави! Оле, погледва, иска Евгений, иска тук. Ето тук. Давай, Евгений! Ясно! То никъде ти малко в тясно само става, бе! Като дойдеш и като ни те пуснат хич и... Това е да бъдам за мотивната. Браво! Браво, Евгений! Ах, сега всеки момент ще свирят смяна. Да, бе. Също трето по време ние се сменим, не толкова ясно. Те 30 лица няма как. Много, много. И сега дете си иска да поляри да в такова. Моля, да нацията глава. Аре, Валя, от 19 пушка, бе? Бая така има. Това е момчен игра първото време. Браво, браво, Роби! Айде пак! Кое? Тони, голиш! Тони! Едно на... А, той, айде, айде, айде! И той също беше. Давай! Давай!
Нита не е висока витая. Не, сега вече не е. Сега вече не искам опълци да не вкарате. Защото нашите пак трябва да се разбират. Те не могат да се разиграят. Този като влезнат да се разиграят, да трябва да излизат. Всеки момент ще сме. Давайте да играят деца. Давай! Айде, Евгений! Как да си тръгнеш като знаеш, кога ще стане? Или целия, или хич. Oh!